Здравейте, приятели! Вие сте с детското шоу на Мира! Вече усещаме, че идва зима. Знаете ли как разбрахме? Всички сме болни! Имаме сополи, но това е друга тема. И сега. Нека да започваме да опитваме коледни неща. Ето, тук сме с... Това е Алекс! Това е Мира! Ние сме облечени в червено, а Мира е с звездички. Ние сме червените топчета на елхата, а Мира е звездата! А това е нашата лечникотрошачка. Папи! Казва се Папи, добре. И нека започваме. Днес ще опитваме коледни лакомства. Имаме коледни. Имаме огромни яйца на Киндер. Имаме и такива бисквити. Вътре имат изненади. Да. Вау. Да. С кое да започнем? Имаме и мини Дядо Коледа. Имаме коледни корабийки и коледни шоколадови бадеми. И разбира се, коледен шоколад. Айде да започваме. Айде да започваме. С кое, Мирче? С яйцата. С яйцата, добре. Айде, тая ще отворя яйцето на Алекс. Вау, колко голямо яйце. О, каква ли играчка има вътре? Вау, вижте само. Колкото намира главата. О, каква играчка само. Вау. Мира, да ти отворя ли твоето яйце? Сега да видим. Може ли я? Ето една Алекс, кай. Да отворим ли играчка? Да, отваря. Не, Алекс, ще ни ги хвърляте. Вижте, имаме пингвинче. Алекс, виж мама. Пингвинче. Ето. Това са те. Благодаря, Алекс. Виж мама. Пингвинче. Ви показвам ли? Да. И сега отваряме някакви мини шоколадчета на Дядо Коледа. Малък Дядо Коледа. Виж, има шоколад. Много вкусно. Ето вижте. Канела са много хубави. Мене ви Айде, малко да се пушнем и да кажем чао на всички. Айде да се прегърнем по едно коледно. И желаем ви весела Коледа, да имате много хубави играчки по телхата и цялото семейство да е щастливо. Хо-хо-хо-хо-хо! За послушните дечица Дядо Коледа носи много хубави. Останете! Да, Чао, чао!